преди всяка изложба всъщност сте преминали през едно или няколко пътешествия. Така ли е в случая на тази изложба, която открихте в регионалната библиотека в Шумен и инкогнито в Индокитай? Да, точно така. Името на изложбата е Индокитай, защото така бил наречен на региона през 18 век, където индийската култура пресеща китайската култура. И това са страните Камбоджа, Виетнам, Миянмар и Лаос, също и Тайланд. И това е точно региона, който включва изложбата. Доста конфликтен е този регион. Не ви ли беше страх от политическите размерици там? Не бих казал, че е особено конфликтен в, да кажем, големите градове. В Миянмар имаше опасност малко, нали? Но беше доста по-на юг от местата, в които аз бях, а пък Виетнам беше безпокойно. Това беше, значи, миналия ноември и декември. Така че по това време всичко беше горе-долу нормално. Там и урбанистичните пространства са интересни, но пък и природата има своя чар. Кое ви провокира като фотограф? Аз винаги съм чувал, че Виетнам конкретно е много красива страна и винаги съм искал да посетя. И заради това просто, нали, в смисъл, след като така или иначе бях в региона, си удължих малко времето в целият регион и успях да видя също и Миянмар, и Камбоджа, и Тайланд. Но все пак прекарах колкото време исках и в Виетнам. Какви фотографии успяхте да направите? Не успях да свърша всичко, за което бях отишъл. Оказа се малко по-сложно да взема някои визи, така че се наложи да удължа престоя си в страни, в които не трябваше да бъда по толкова време и съответно да намаля други. Но по принцип идеята беше да се върна пак тази година, защото в Миянмар и Виетнам ме впечатлиха наистина много. Хората са чудесни и гледките са невероятните просто и идеята беше да се върна. Успяхте ли да го направите обаче заради пандемията от коронавирус? Знае, че тя провали немалко планове. Да, ще се наложи да пропусна. Планирам вече за в бъдеще. Къде бихте наредили нещата, които заснехте в Камбоджа, в Тайланд, в Миянмар, сред останалите пък фотографии, които сте правили и в Африка, и в Южна Америка? Бих казал, че всички са доста различни. Всяка страна, всеки континент си има свой собствен колорит, с добри страни и бих казал, че тези фотографии са доста типични за региона и нетипични за никой друг континент или култура. На какво ви научи работата като фотограф през всичките тези предизвикателства, през които сте минали и какво пък си извлякате като поука? Бих казал, че се научих най-много на търпение, защото да чакаме винаги е било най-неприятното и когато искаш да снимаш и да посетиш места по света, се налага да изчакваш някой път е години, нали? За да може да се стекат нещата по начина, по който искаш. Така че бих казал на търпение. Кои са и следващите цели, които имате пред себе си да снимате, може би след края на пандемията? Да. Да, с удоволствие бих изчакал, да. За сега в момента ще бъде в Щатите, нали? Но в най-скоро време, в края на ноември, бих отворил картата и бих проверил кои страни са отворени, защото вече не ми се чака.